към хода на войната в Украина. Очакваме преки включвания от колегите ни Стоян Георгиев и Цвети Петрунова. 59-ти ден от войната в Украина. Как украинците ще посрещнат Велик ден от Киев? Включваме сега специалния ни пратеник Стоян Георгиев. Здравей, Стояне! Здравей, сигурно излишно да казвам, че това няма да е обичайен велик ден. А, дори самите литургии ще бъдат онлайн. А, в, а, има вечерен час, разбира се, комендантски час, който изобщо няма да позволява хората а, да бъдат а, на църква. Литургиите, които се провеждат и сега, вчера ние присъствахме на такава, а, се случват а, при много, много малко посещаемост. А, самите основни църкви тук в Киев са в а, сериозен режим, пропусквателен военните а, допускат малко хора, трудно няколко души, буквално, случайни имаше а, вътре, защото се опасява, че би могло да има провокации. А самите хора а, ще отбележат този Великден, помагайки на своите сънародници. В предградите на Киев, които са били окупирани, няма магазини, липсват основни хранителни продукти. Хората, които са останали там не много, но предимно възрастни, имат нужда от помощ. И днес това, което ще се случва е, че хора от Киев, които имат възможност, имат достъп до повече хранителни продукти, автомобили, ще занесат кознаци и яйца, както и хранителни стоки на хората в Буча, Бородянка в населените места, в които са изключително тежко пострадани, разрушени и няма, няма почти, почти никакви основни. Изобщо не работят магазини, а така че хората няма по друг начин как да си доставят а, тези стоки, освен ако някой им ги достави, а, така или иначе чрез а, хуманитарни а, помощи се снадява населението с основни продукти, а, хранителни и с а, питейна вода, дори, защото в Бородянка много малкото хора, които са останали, а, там няма вода. В части от а, а, Буча също все още няма електричество, то се възстановява. А, почивните дни дори няма да са обичайни. В а, понеделник няма да е почивен ден, а, защото хората, които пък се грижат за това да възстановят инфраструктурата, да възстановят тока, водата. Те продължават да работят. А, дори не съм сигурен дали няма да го правят и в днешния ден, защото до момента не спира да се работи, да се разчиства и да се а, направи така, че хората, които все още са в тези а, места, все пак да имат някакви условия за живот. Отношенията между в обществото тук а, са такива, че хората са много сплотени и никой не остава без а, да му оказа на помощ, но така или иначе е трудно. Благодаря ти, стоян наистина един безкрайно, безкрайно необичаен великден в а, Украина и за украинците. Стоян Георгиев, нашия специален пратеник в Украина.